В това видео ще бъде на Майнкрафт и ще ви покажа как да си направите един капан. Капан, за да тровате приятели. Здравейте хора, аз съм GameBoyBG.m и днес ще играем отново на Майнкрафт. И ще ви покажа един капан, който може да си направите на оцеляване. Така, трябва ви обсидион и кактус. Чакайте тия неща да ги махна. Така. Ето ги само необходимите. Това е приятел. Това е капан за приятел, ако знаете къде му е пещерата, ако има такава. Но залагате това капан и бум. Само трябва да намеря... Трябва ви злато. Защото само това и желязото може да се вземат. Да се вземат на оцеляване, като се изкопаят. Само това да го принеса така. Да започваме. Паем дупка. Толкова да речем. Сваряме го тук. Така. Иде, това се смести там. Тук. Така. Така. Добре. Слагаме обсидиан. Не, без обсидиан. Ще сложим по... Така. От тук. Само дърво. Очакайте картината му трябва. Ето така. И сега ето го и... Ето го и номера на всичко. Сега те едно... Стига да е! Сега те едно желязо. В мината някъде той ще си помисли, ей, желязо! Като почне, оп, да упада и ще му трябва време да се измъкне. Примерно да изкопае земята. Ама това, ако е така на един път, може да сложите от стена. Може да сложите и отстрани, няма да се види, ето обсидиана. Може да съм и етаж, ще го тествам. Само тук да. Тук да построим. Така са. Тук желязото. И ми пишете дали искате фейскам долу в коментарите, дали искате лайвстрим. Просто аз питам и вие долу да ми пишете. Така, не. Имаме желязна кирка. Се пускаме на оцеляване. Това е без това. Няма как да се измъкне. Това беше за този епизод. Ще се видим отново пак. Ще се видим отново. Чао. Опа.